Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод. Както сте видяли от заглавието, ще правим нещо ново. А именно, ще спасяваме човешки животи. Играта се казва Инцидент. И това, което ще правим в нея, е ще попадаме на различни инциденти, ще трябва да разбираме каква е причината за този инцидент, да решаваме на кой от пострадалите ще помогнем първо, като това е много важно, защото ако вземем грешно решение, човек с повече увреждания най-вероятно ще умре, докато помагам на друг. И куп други неща, но ще разберете по време на игра. Разбира се, ако след като изгледате епизода и играта ви хареса, шупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Разбира се, днес за пореден път ще бъда наживо във Facebook страницата ми. Този път най-вероятно ще започна в 18.00, тъй като нямам никакви сили и искам да направя стримът малко по-кратък, така че за следващите дни да бъда готов. А сега да започваме. Като тук имаме табло, на което пише профили. Я да си напишем името. Доктор Шадъл. Тук пише колко ми сме изпълнили и колко ни е CPR скоро. CPR, ако не знаете какво е, е сърдечен масаж. Тук имаме опции. Нямам идея защо играта няма звук, между другото. Явно в менюто няма звук. Това са ни контролите. Може да връщаме времето назад. Имаме тичане. CPR-а ни предполагаме с мишката. Значи тази игра я има и за VR. Това ще бъде интересно. По-интересното е, че OBS-а ми зачита звук на играта. Аз не го чувам. Окей. Вече всичко е наред. И аз го чувам. Така, тук сега ще имаме нещо като туториал. Виртуален краш тест в лаборатория. Да, туториал си пише. 2031 4 юни, 11 сутринта. Майко! Спряхме на време. Леле, викам край, ударихме се. Така, да си взема смартфона. После. Звъним на 112. Да, гледаме видеоскрина, спокойно. Охо, да включим аварийните. Сега трябва да сляза от автомобила. Ето така. Добре. Да дойда насам. Пожарогасител взимаме. Това малко по-късно. Трябва да изгасим този пожар. Аз десен бутон. Да го проверим първо. Така, окей. Сгасихме го. След което взимаме триъгълника и зад колата го поставяме, разбира се. Добре, хареса ми. Туториала изглежда много добре до момента. Сега какво трябва да направим? Да се качим в колата, която се е блъснала. Така, влизаме. Това ми прилича на някакво Ауди. Да. Нека излезем от тук. Сега да проверим пострадалите. Трябва да го поклатя. Диша. Това са му раните. Я да го видим този. Този е хвърлил боба. Този е хвърлил боба. Този не диша.
Ето така. Не диша! То не че няма пак по същия начин да ги проверя, да то не ми позволява. Ще стане ли работата най-накрая? Добре, и сега как да му помогна? А, аптечка, окей. Ела тука. Отваряме. Ръкавици. Така. Взимаме това. Поставяме му маската и... Дишай! Четиридесет хиляди точки, окей, дали ще диша? Пак как става, бе? Окей, това е малко трудно. Едно. Още не диша. То си замина. Ще го бием ли с това или? Трябва да ги подредя. Те тук са ми подредени. Не знам защо. Ето така. Ама е умрял. Горкото дъми. Телефона ми веднага звъни за следващата мисия. Да видим и каква ще бъде тя. Фатална грешка. О! В Италия. Леле, дървенца май са паднали. Ами, да започваме. Ау! Ау, колко са смачкани двете коли. Не винаги ще бъда способен да спася всички. Лошо. Аз предлагам да не използвам връщането на времето. Тъй като това в истинския живот няма как да стане. Оле-ле! Пътуваме си и сега изведнъж гледаме катастрофа. Кефим обаче огледалото колко е лагаво. Ето я катастрофата. Така. Това. И какво друго? Нищо, трябва да изляза. А, да се обадя, бе. Аз вече се забавих. Добре. Бързо. Триъгълника. Чак там ли трябва да го оставя? Така. Това е запушено. Ау! Този не мога ли да го изкарам? Или този е фърлил боба? Знам. Ох. Когато... Леле, аз съм много силен, бе. Някой обаче умира. Някой умира много рязко.
Локът. Чакайте малко. Ето! Оф! Трябва е да оставя пожарогасителя. Добре, определено това не е... измислено по най-добрия начин. Трябва да видя къде се намирам. Как ще стане това? Къде ми е GPS-а? Ето така. Готово. Предполагам този тук е най-зле. Чай да я поклатим. Щупен... Оле-ле. Няма дишане. Няма дишане и тази. Много зле положението. Анди Булморков. Ау! Рана. Мате, тука никой не диша! А къде е другата жертва? Аха. Леле! Щупен врат. Чакайте да взема аптечката. Не мога да ползвам тази тук. Леле. Едната жена е жива. Найф ми трябва. Така, това тук мога да го срежа с нощчето. Добре. Аптечка. Слагаме ръкавиците. Това. Чай, нека седи отворено за момента. Така, окей. Друго какво ще ни трябва? Марли. Да сложим. Или нека да дойде през това време. Дали ще спасят останалите, един господ знае. Така. Този е дошъл последен. Тези дървета са паднали от ремарке. След което едно от дърветата удря колата. И... Да, готови сме. Нещата се предполагат ето така. Браво! Успешно! Жив е! Браво, моето патенце! Чудесен си! Ето! Ставам за доктор. Еми, този малко умрял. А дали тази малко умряла? Дали другата жена, която беше жива, се я спасили? О, жива е, браво! Отавия. Странно име. Ето и какво е станало. Ай, тия много бързо са карали. Ау! Този последния определено е бил с най-дебилната сцена. И ако беше умрял от такова нещо, не знам. По принцип, ако не се лъжа, би трябвало неговата кола, защото изглеждаше нова. Да има достатъчно кратък спирачен път, че да спре.
И разбира се, колата да не поднесе. Но разбира се, това е само игра, така че няма значение. Да, до тук ще приключваме с днешният епизод. Ако желаете още сцени от тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.